Mastiš. Majke si veke. Zaklevam te. Чедо. Не можах да утрая. Нема да бегаме. Че си изберем чета. Вие сте шепа хора с ръждели пушки. Тия още не стават, тия вече не стават. Верата е дело. Кой е ваше воевода? Румена. Воевода. Ами тебя не следва по пътите. Изпуснахме я. Юрска кучка. Песли цял живот следвам Румено. От тебе да те опазя. Няма да се дадем. Искам военна подкрепа срещу размирици. Мамо, ти верно ли си те лъсал?